Така, здравейте, продължаваме. Давай, гол, гол, гол! Охо! Айде, предателю. Какво се взема аз? Айде. This is Sergeant Kelly. Fall back to Marine HQ and await further orders. Дако че не мога да взема тук нещата. Айде... Оооо! Уху! Марс Сити! Аз продължавам с пуканки. С епизодите. Защото ме е някакво готино. Пети или шести епизод. Не знам. Аз съм Рос, това беше като интро. И... Днес тук съм с моите пуканки. Играем Doom 3. Да играем. Трети сезон. Ее, как лагна. All remaining marine units. This is Sergeant Kelly. I am unable to reach Mars City from my current position. Move to Marine HQ to regroup and await further orders. Така. От тук минавахме вече. Какво? Някой ми... О, здрасти ви! Окей, ама... Запръвайте зомби, плиз. Оф, те ги мразят тях. Аз мога да кажа какво има тук. Някой гаден изворот има, който ще ми скара ангелите. Стрелям, стрелям. О, дем, трябва ли да скачам? Ай. Омагък! Защо не включиш пушката, бе? Защо не включиш пушката? Омагък, бе, защо, бе? Не така е. Оф. Пълна сигурно ще бе. Ооо! Мооф! Кво стана, бе? Омагък. Омага. Направо избирвата. О, пак от тук къде е? Да, извинявам се. Да. Чукам ти пледирията. Какво ми кажа, супер излагацията направих. Бях убит не от врага, от... Някакви си е... Огънче! Айде! Този път няма прошка. А, вие, Маркус Тантон, какво си казал ти? Така. Хм.
Така, тук се опаха той, че са използвали резачки. Девит Робинс. Рейк Гейхард. Да, да. Та, да, тост напускал. Имаше ли колко е напуснал. Така, тук му отговори. Много тъпо умрях, не знам. Какво става тук, мои хора? Така, трябва да намерим карта за тук. Айде, бе! Какво ще ми направиш? Ще направиш, нищо няма да направиш. Взех я. Нещо пидея се добави. Но! Тихо. Да, тук става дума, че... Уоу! Никой не му казал за някакви там каркота, които пристигали, пък той нали е главният там. Опа! Hello, boys! Охо! Yes, бе! Добре, сега. Нека видим тук нещата. Нещо за взимане май няма. О, не! Поста! Абе! Абе, ома гъе! Явам, трябва да се гледам всякъде добре. А между другото, правим впечатление, че... Оооо! Чакай! Ба се пича. Правим в... Оооо! Сега е! Тос пък е без гола. Добре. Не да смяте. Добре. Взимаме ние такива... меткитуе. Та ми е интересно как... трябва да се взимат по някакъв начин. Но не виждам. Ако някой знае, не знам. Чакай.
Ха-ха, раздробих го това. Добре. Пак взех медкит. Добре. Сега, какво трябва да правя тук също? Окей, смисъл, аз дойдох тук. Да, значи... О, взех някакви работи, още. А, от тук може би. Да, от тук ще, обаче вече в следващия епизод. Чао! Time for you to get down on your knees. I came to save you.